Здравейте хора! Аз съм Майя и днес съм с... Красимир Атанасов. Кажи малко повече за себе си, защото някои хора могат да не знаят. Какво да ви разкажа за себе си? Аз всъщност занимавам си с снимки, снимам се. И аз така. И много скоро ще има нещо много яко от моя страна. Направихме лайв чат, измъчихме се и сега има доста въпроси. Много давно съм правила Q&A, между другото пушим наргиле. Мамо, това не са цигари. Наталия Генчева ни пита: Мила, кажи коя е най-красивата моделка? Бата ми май... не, Моника Валериева. Аз мисля, че е Наталия и Ива Хаджи, не знам. Защото си ги познавам, не знам коя е най-красива. Те всички са почти еднакви горе-долу. Откъде и от кога се познават? Оле, майко. Чакай сега, как се запознахме, бе? И беше ми писал 2012 година, когато правих някакви тъпи клипчета. Ми писа: здравей! Нещо си, че ми беше фен, някакъв готин. Аз съм ти бил фен. Ти биш ли конверсейшъна? Да, бе, верно, я да видим. Като станах на 16, той беше в едно физически с един мой приятел и там се видяхме. И там се запознахме, ама ние знаехме, че се познаваме. Да. Ние се познаваме горе-долу от Фейсбук. Обаче не си бях приела поканата и на тебе. Да, и после ми я прие. После я приех естествено и така, ето от студентски. Студентски се запознах. На колко сте години, иначе този въпрос? Аз съм на 20, но не се чувствам на 20, аз се чувствам някъде около 14-15. Аз съм на 17 и се чувствам на 25. Не знам. Мила, откъде си? Аз съм... Няма да стам, че тук си много. Аз съм от града на радиацията. Град Как Козлодуй. Еми така, централата, радиацията. Майко, аз съм от София, софийска момиче. Какво ви кефи в това да правите лайфове? Ти отговаряш, защото ти първи правиш много лайфове, аз после. Ами, какво ме кефи това да правя лайфове? Не знам, честно казвам. Правя лайфове, защото ми е забавно, в смисъл, общо взето за забавление. Поне при мен. Аз като няма какво да правя, и аз правя лайфове за забавление, защото е по-лесно. Не снимаш с камерата, после не обработваш. Просто взимаш телефона, пускаш лайфчата и гледаш коментарите веднага. Вместо да чакаш, нали, в YouTube 15 години да ти напишеш един коментар и не обработваш 15 часа, пускаш и готово. Вие да не сте гъджи, готини джуджета. Аз със сигурност съм джудже, защото съм високо 1,86, ама... Гъджи. Като почвате да ги съкръщавате тези неща, какво смяташ да учиш след като завършиш средното си образование? Първо, трябва да го завърша. Второ, нещо с медии, нещо с журналистика, пиарство, нещо такова. На колко сте, пак почват, колко деца искаш да имаш? Аре към теб, защото... Не знам. Едно момче и едно момиче според мен. Едно момиче. Едно ми е достатъчно. Абе, аз по принцип искам едно, ама то... Да не му е скучно на другото. Да, ще ме скучно. Тренираш ли нещо? Ами всъщност да, ходя на фитнес. Ама много трудно ми се получава. Малко несериозен, ама да, спортувам, може да се каже. И аз съм малко така, смисъл, хода един път, два пъти седмицата на фитнес, хода на танци, ту хода, то не хода, общо взето е това. След 10 години, когато гледате всичко това, което сте снимали, правили, как бихте реагирали? Много готин въпрос. Може би ще снимаме отново същия влог с същите въпроси и да ви отговорим, да ни видите тогава, може би как бихме реагирали. Аз не знам, аз много ще се смея. Да, най-вероятно и аз ще се смея. В смисъл, ама ще ми е еднакво готино, защото ще ми е готино, че съм правила такива неща, защото иначе ако не ги направя, няма съм аз. Не знам. По-добре го направиш и да си изложиш, колкото да го направиш и да после да ти я яд. Да ти я яд, че да си го направил. И аз съм съгласен. Ето до теб, мисли ли да си направи канал в YouTube? Много як въпрос. Ами всъщност, много хора са ми го казвали това нещо, ама може би не. В смисъл, нямам време за това нещо. Да, верно, че няма време, т.е. аз нямам вече време. Би ли искал да си промениш нещо във външния вид? Аз, може, мисъл, предлагам, но ми би трябвало, в смисъл, имам задължителна операция, иначе. Би ли си сложила силикон да си оголемиш устните или нещо от сорта? Значи силикон не би си сложила, защото това боли адски много. Ерика си е слагала. Да, бе, знам. Тя си сложи, да.
И тя каза, че адски много боли, адски много болка, само за някакви тъпи цици. Мисля, тя много искаше да го направи и се радвам за нея, обаче аз не бих изтърпяла първо болката, второ нямам мерак да ставам мис силикон или някаква плеймейтка, защото плеймейтки много, а я само една. Бих си сложила хиалурон и бих си оправила носа и само това. Да. Ако ставаме президенти, какво бихме променили? Първо, отношението на хората трябва да се промени, по принцип. Бих направила така, че да промотирам доброто отношение, да промотирам позитивното отношение, нали, позитивизма, ала-бала, ница, турска паница, здравословното хранене и така нататък. Общо взето, готините неща бих направила, да ги промотирам. И общо взето, да като си президент трябва да оправиш всичко, нали, то ти е задължително да... Той влог става малко като президентска кампания. Здравейте! Ако искате животът ви да е страхотен, държавата да е готина, позитивна и яка, гласувайте за Ая. Да сме готини и да си помагаме взаимно, гласувайте за мен! Няма аз само да оправям всичко. Ако имаме хубаво отношение, всички ще оправим всичко. На Македония и където и да отида, тези дупки смотани. Значи претрепах се 15 пъти, претрепвам се дори на равното, ама на дупките още повече. Хора, правете си тези шивани пътища, бе! Това Ая, гласувайте за нея да стане президент. Питате ли си? Йорго, президент седи, отпред седи. Здравейте, хора! Това не е влог, Ая. Хора, това беше всичко от нас, от мен и Красимира Танасов. Аре ме нарисуваш,